Здравейте! Представям ви новия модел на Citroen C5 Aircross. Модерен SUV, който се предлага на пазара с дизел, с бензинов двигател, както и с плъгин хибридна версия, която ние имаме за тест в днешния ден. Новият C5 Aircross е наистина модерен SUV автомобил с класически размери, малко над 4,5 метра дължина на колата, с нови дизайнерски черти, характерни за френската марка. Шеврона е с леко по заоблени краища, които са в някаква хармония с цялата форма на автомобила. В същото време има много интересни, много модерни, оригинални елементи, като V-образната форма на LED светлините, които са с 3D ефект, с едно допълнително оформяне на предната решетка с елементи, които напомнят на клавишите на пиано. Задната част на колата също е с 3D ефект, а общата форма има усещането, има визията на един наистина сериозно проходим автомобил, защото неговия просвет е 230 мм, което е една много добра характеристика. Големината на гумите е 720 мм, а джантите са 18-инчови с различна форма, разбира се, с различен дизайн, който всеки клиент би могъл да избере. Друга важна характеристика в визията на C5 Aircross са протекторите. Те са с променена конфигурация и са в пряка връзка с високите арки на колелата, което също дава едно допълнително усещане за възможностите на тази кола. Едно от достоинствата на модела със сигурност са неговите вътрешни обеми, за които ще говорим тогава, когато разглеждаме салона на колата, и разбира се възможностите му за пътувания на дълъг път. Защото багажният обем на версията, която е с двигател с вътрешно горене, било бензинов или дизелов, е с 580 литра до 720, а версиите, които са плъгин хибрид, са с багажен обем между 460 и 600 литра. Цените на новия модел варират между 60 и 70 хиляди лева за вариантите, които са с двигатели с вътрешно горене, и между 80 и малко над 90 хиляди лева за плъгин хибридните версии. Нивата на оборудване са много богати, както и версиите за индивидуализация, за които ще говорим при представянето на салона. Разполагаме с най-силната версия на задвижване на новия C5 Aircross, именно плъгин хибридната версия с системна мощност 225 конски сили, която идва от работата на бензинов двигател 180 конски сили и електрически двигател 110 конски сили, 82 кВт. Интересното е това, че тази система е изключително ефективна. 55 км могат да бъдат направени само на ток в града, а след това пробегът е изключително дълъг, защото системата може да работи в различни режими. Разбира се, режим Drive и режим Brake, които по различен начин използват енергията на движение на автомобила. При режим Brake, при спиране, много по-голяма част от енергията се акумулира обратно в батерията, за да може да увеличи нашия пробег и евентуално пък да увеличи в режим спорт, тогава когато изберем конкретната програма за движение на плъгин хибридната версия, да бъде колата по-динамична. Важна информация, специално за плъгин хибридната версия, е тази, че батерията би могла да се зареди за 2 часа от Wallbox устройство 7,4 кВт, което е напълно достатъчно време, за да може човек да направи няколко пробега с автомобила си през деня само на ток. Заедно с плъгин хибридната версия
Важно е да се отбележи, че този модел се предлага с бензинов и с дизел двигател. Тези двигатели се предлагали в комбинация или с 6-степенна механична предавателна кутия, или с 8-степенната автоматична скоростна кутия, с която е плагин хибридната версия. Самите режими на движение на плагин хибридната версия са електрически, хибриден и спорт, като в момента се намираме в режим спорт, най-динамичният начин на движение на автомобила. А когато колата работи в стандартния си режим, т.е. хибридния режим на движение, тя има най-умерени характеристики при електрически режим. Говорим и за включване на възможността за добавяне на енергия в батериите при фазите на спиране или дори при връщане на крака от педала на гъста. Като един типичен Citroën, модела предлага много приятно пътно поведение, което се дължи на една ексклюзивна система на укачване, неактивно укачване, не с тези скъпи сложни елементи, които на времето изграждаха системите на укачване на Citroën, а просто с използването на така наречените хидравлични ограничители, които дават това усещане за, както в Citroën обичат да го наричат, пътуването върху летящото килимче. Колата е наистина мека, приятна при пътуване, но не прекомерно увличаща и не прекомерно поддаваща се на страничните сили и на движение тогава, когато скоростта е малко по-висока в завоя или при рязко спиране и рязко ускорение, което е наистина една забележителна характеристика, постигната, пак казвам, само с елементите на укачването. Важно е да се отбележи също така, че при плъгин хибридната версия задното укачване е многозвенно, което допълнително дава възможност за стабилизиране на автомобила. Версиите, които пък са с двигатели с вътрешно горене, разполагат с системата за грип контрол, която дава допълнителна възможност и допълнителна сигурност при движението извън пътя или тогава, когато пътните условия са лоши. Освен прогресивното хидравлично укачване с неговите елементи, усещането за комфорт идва и от седалките. Седалките са една нова технология, Advanced Comfort, която е свързана с използването първо на различен тип пяна за самите седалки и добавянето на 15 мм допълнителен повърхностен слой, който дава тази мекота, която човек изпитва тогава, когато е зад волана на новия CPT Aircross. Забележителен е комфорта в салона и на задния ред седалки. Това е един от малкото модели, в които всяко едно кресло на задния ред седалки е самостоятелно конфигурирано. Може да се премества с 150 мм напред и назад. Това позволява, разбира се, увеличаването на багажния обем, за който стана дума. В същото време дава една свобода за разположението на пътниците вътре в салона и техния комфорт. Автомобилът разполага с много добра система за круиз контрол, разбира се, с система за stop and go, за подобряване още на параметрите по отношение на консумацията на гориво. Но специално круиз контрола и нивото на автономност 2, което има в тази кола, дават възможност за едно много приятно движение зад друг автомобил, следване на друг автомобил над 30 км в час. Добра конфигурация на колата спрямо разположението върху лентата. Разбира се, това се дължи и на възможността да има 360 градусов поглед около нея тогава, когато човек се нуждае от информация за това какво се случва около автомобила, било заради паркиране или поради някаква друга причина. Тоест, нивото на оборудване по отношение на системите за безопасност и за свързаност за тях трябва също специално да се говори, е точно това, което човек очаква от един модерен съвременен автомобил. Това, което прави впечатление веднага вътре в салона на автомобила, разбира се, са изключително модерните дигитални панели, които са разположени непосредствено зад волана и над централната конзола. Специално в нашия случай разполагаме с по-големия централен панел 12,3 инча, по-низките версии на оборудване с 10-инчови панели, но с достатъчно богата информация, която, разбира се, би могла да се сменя и човек да получава данни за начина, по който се движи автомобил в момента. Тук картината пред
очите ми се сменя с натискането на един от бутоните върху многофункционалния волан за отбелязване и факта, че нашите седалки са с подгряване, с така, една допълнителна възможност за комфорт, с възможност и за масаж по време на пътуването, така че нивото на обзавеждане наистина е доста високо. Волан е с класическа форма, приятен на пипане. Бих казал, че материалите изглеждат добре, макар че може би като структура не всичко е в най-високото ниво, което разбира се е всяко пряко свързано и с цената. Това, което е също така важно да се отбележи, че колата оборудвана с всички модерни технологии, като My Citroen, което е технология за помощ тогава, когато нещо се случи с автомобил и с нас по време на пътуването. My Citroen Drive, което пък дава информацията и връзката за трафика по време на едно пътуване. Или My Citroen Play, което разбира се дава връзката с Google Play и с Android Auto. И за да завършим представянето на интериора и на усещането, което има при пътуване в новия C5 Aircross, я да отбележим факта, че автомобил разполага с система за пречистване на външния въздух, което наистина е едно добро допълнение към комфорта вътре. Благодаря ви за вниманието. Не забравяйте да се абонирате за канала ни в YouTube. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро с други нови продукти на пазара.